Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа вариант за конструкция на Г-образен куфар, когато на пода имаме тръби и няма как да наковем удето. Както виждате, слагаме два окачвача плътно до пода, след това едно CD, закопчаваме по този начин отдолу. След това горната част на окачвача се закопчава за CD-то и по този начин имаме една стабилна основа, където може да заковем долната част на гипс картона. Има много колеги, които, когато им кажат, че има подово, просто не слагат уде отдолу и знаете колко нестабилен става самия куфар. След това вариант как да закрепите CD-то, което ще се намира по средата на куфара, така че да стане по-стабилен. Тъй като знаете, че CD-то се вкарва в UD профила. Тук, понеже имаме CD към CD, вариант за бърза и здрава връзка. Ето по този начин. Режеме, закривяваме и сега ще видите начина на поставяне. Пъхаме в удето, което е на тавана, поставяме го върху CD-то, премерваме си необходимото разстояние, което сме взели. И след това закопчаваме с така нареченото копче. Гарантирано тази връзка CD към CD е изключително здрава и стабилна. И така направено, CD-то става изключително здраво и куфара не подава по никакъв начин. За сега е това от нас, екипа на Батипав. За повече интересни видеа можете да ни следите в TikTok профила ни.